И просто хора съм справил нещо и смог на Евротрак. Не знам, защо всеки път казвам и просто хора. Дойде. Охо. Тира ми бая сами си. Андрабанди, къде ще ме мнаже? Аз и също опрям стига. Ще бързаш. И да, не смах толкова време, защото компа е беше на ремонт. Ако то. И да. Трън читайката ми почти навари. Да. Той чудо трябва да окрам на 10-та, бе. Ой. Писенца, но сте малки. И слаби. В принцип, лявата лента е насрещната. Але за първи път виждам толкова дълго като ми. Да, хора, не гледайте, че издигам 120. Това е най-малка скорост. И ще ой, не се чудите, що имам да връщам толкова пари, след малко ще стана на ново. Не, блъскам се. Да, ще работя известно време. Ще работя един цял ден. Не, блъскам се. Фирма ще направя за 500. И ще се изпълня всичко. И има ли камера? Не. Да дам гъстниче. Той камион повече не може ли да вари, бе? Ой. Горкия камион. Горката ми сканя. И да, хора, забравих да ви кажа, че тая сканя не е изцяло моя. Купил съм я, за служебна я ползвам. Ще я продам после. Да заем. И да, ще изтрупам с 11 магазин. Подариха ме. Сега ще я продам. Не, че ме я подариха, но ме я даваха за 100 евро. И ще я продам за 111 000. Или някакви там центри. Както виждате, съвсем съм я дораздрънкал. Това не беше за камера. Тъй, че дай газ! Ойт. Трябва да се включа на 12-та. Че сега карам с хипермалка скорост. Мале, сканята ми липсва. С 500 косък сили. А тая е 420. Паси маня къдеци. Правише. Мишка. И да, хора, винаги трябва да имате видимост, защото може да стане катастрофа. Както е сега тази кола, искаш да ме изпраскам. Ой, Ивеко, оста. Или Дав. Дав съм. Ой, мадафъка. Ой. Мале, видяхте. И шет. Сори. Мъжести. Или там Мерцедес, как пише. Ще дам и газ. И хора, понеже е вечер, смятам сега спра този клип, като стигна на двоеката или като се кача на моста. Ой, сега ще караме на 10-та, защото сме бавни маняци. Това ма кефи. Между другото. Чака. Батия си. Това е основно. Да. Кара се на аварението, като не дигнеш повече от 60. Даваме газ. Даваме. Ама
Той... Много брамчи. Ама че брамчалка. Мале, оправя. Шит, аз те не мога да карам, бе. Я да си не. Ой, дай да отбим тук. Опа. Да се напомпим малко гумити, да спрем клипа. Сега е ред да обръщаме. Какво правиш ти, бе? Ой, чакай малко. Ах, ти на халната скане. Чакай малко. Мале изправя с кръг. Не знам какво правя. Ай по. Не ще го продам. Нема. Изобщо. Ойто. Аре. Не паркинг. Ще тук на бензостанцията съм чувал в реалния живот ограбват. Motherfucker. Той не гледа да я кара. Аз го съм модно. На границата по-малко ограбват. В реалния живот, а не в играта. Ойто. Спокойно, аз не въря. Аз му давам газ, бе. То само дава газ. И shit, motherfucker. Ох, сега не складам на можах. Ой, земляк, какво става? Той е Вълво. Аз кой ви казах, бе? Че това е Вълво. Ма ви? Не, това не е Вълво. Както идем. Той канал много се дразни. Май слушая 3 кръвчета. Безплатни. Чай, тук ще се окачим на бордюра. Че няма да ни кажат. И много хубаво. Да. Глядите? Чайте, че опрях оградата. Да го паркирах като хората. Ой. И това беше от този клип. Надявам се да